Книгата на живота. Днес чуваме имената на много известни личности, певци, актьори, президенти и други. Но дали тези имена, които са нашумяли тук на земята, всъщност са записани горе в небесата, в книгата на живота на Исус Христос? Лука 10 глава 20 стих. Обаче не дейте се радва на това, че духовете ви се покоряват, а радвайте се, че имената ви са записани на небесата. Амин. Ние, повярвалите в името на Исус Христос, което е над всяко друго име, нашите имена са записани горе в небесата, в книгата на живота на Агнето. Откровение 3 глава 5 стих. Който победи, ще се облече така в бели дрехи, и аз никога няма да излича името му от книгата на живота, но ще изповядам името му пред Отца си и пред неговите ангели. Амин. Исус Христос казва на своята църква, че този, който победи, т.е. на този, който стане във вярата, ще се облече в бели дрехи, които са изпрани в кръвта на Агнето, и че неговото име ще бъде записано горе в небесата. Амин. Откровение 21 глава 27 стих. И в него няма да влезе нещо нечисто, нито уния, които вършат мерзост и който лъже, а само записаните в книгата на живота на Агнето. Амин. И в него няма да влезе нищо нечисто, т.е. в святия Ерусалим, който идва от небето като невяста, приготвена за своя съпруг. Само тези, на които имената са записани горе в небесата, в книгата на живота на Агнето, на Исус Христос, само те ще влязат в святия Ерусалим, който е небесният град, раят, който идва от небесата, за да се установи тук на земята. Откровение 20:15. И ако някой не се намери записан в книгата на живота, той биде хвърлен в огненото езеро. Ако един човек не се покае тук на земята и не поиска прошка за греховете си, той бива хвърлен в огненото езеро, и това е втората смърт, както се казва в Библията. След живота на този свят идва съд, и ако ти не си поискал прошка за греховете си, ако не си се покаял, ако не си приял Господа Исуса Христа в сърцето си като свой Господ и Спасител, ти ще се мъчиш на вечни мъки в ада. Затова покай се, докато е време. Не се оставяй дявола да те заблуждава, че Бог не съществува или че си толкова голям грешник, че Бог не може да те опрости. Това не е така. Бог умря заради теб на кръста, за да може да ти даде вечен живот, за да може да те приведе в своето присъствие. Затова приеми жертвата на кръста на Голгота, която бе направена за теб, и се спаси. Влез в Божията почивка, влез в Божия рай. Не оставяй душата ти да отиде в ада, само защото не си се покаял тук на земята. Ако си готов да се покаеш и да приемеш Исус Христос в сърцето си като свой Господ и Спасител, затвори очи и кажи тази молитва след мен. Господи Боже, аз съм грешник. Идвам пред Теб в името на Исус Христос и Те моля за прошка. Моля Те, прости ми за всички злини, които съм сторил през живота си, и ме очисти чрез святата кръв на Исуса Христа, която се проля за греховете на цялото човечество. Аз вярвам, че Той е Божият Син, и го моля за прошка. Моля го да ме промени, да ми прости и да ме отдели от греха. Днес аз го каня да дойде в живота ми и да ме спаси. Ела, Господи, в живота ми. Моля Те, покай ме.
промени ме, новороди ме и нека моето име бъде записано в книгата на живота на Агнето Исус Христос. Амин. Ако си казал тази молитва с вяра и си се покаял истински в сърцето си, знай, че Господ ти прощава. Само не съгрешавай повече. Чети Словото всеки ден и се моли, за да може Бог да те промени и да изгради в теб нов човек и ти да станеш различен. Посещавай добра евангелска църква, където да се молиш и имаш общение с вярващи. Бог да те благослови. Амин.